Сони Бонанза, търговеца на всяка държава, бейби. Аз съм търговец. Да. Приготви се за този стил. Сегистогис продавам ориз белис, или доставям гриз халва на един нацист бетис. Пренасям пропан бутан и паркизан в Иран. Носих голям салам на живите от Дюран Дюран. Може би всички са живи. Озовах се сам в Чирпан. Попаднах на купон по случай Рамадан Байрам. Хобито и една от целите ми в живота е да направя кръстоска на корморан с варан. Интересен експеримент. Точно. Я медуза в Тулуза, моя човек Исус го напада, ти дава другата буза. Продавам рап за хляб, а после мак в Багдад. Днеска загубих 3 милиона и съм с един град назад. В Индия с кинти, после връщам се с кинти. Трябва да си ремонтирам къщата в Гринвич. Търгувам с сапуни в Тунис. Също така на добри цени предлагам гуми и хумус. Сони Бизъл е бизнес най-вече. Купона е край брежен, още май месец, защото съм богат. Сони Бонанза ОД, навсякъде по света от мен пазарувай по-добре. Сони Бонанза едър търговец, а ти си дребен чиновник. Кой сега е номер 2? Сони Бонанза ОД, навсякъде по света от мен пазарувай по-добре. Сони Бонанза едър търговец, а ти си дребен чиновник. Кой сега е номер 2? Аз съм основният вносител на бензин в Пекин. Установил съм универсален магазин в Берлин. От мен си закупува аспирин и стинг. Аз толкова съм як, че даже имам хим. Атакувам с рибатуната ми на струма. Ще те вода на вила друга. Кво да ти кажа, пари ка чума. О, да. Як е бро, Ал Капон от Самоков до Вашингтон. И аз съм Дон, нямам стоп от Прага до Улан Батор. Ти си срам позор и стар рекорд с жалък форт и празен джоб от Краватор. А мен кралицата ме провъзглася за лорд. За лорд, бейби, ме провъзглася за лорд. За лорд, бейби, и за сър ме провъзглася за лорд. Сони Бонанза ОД, навсякъде по света от мен пазарувай по-добре. Сони Бонанза едър търговец, а ти си дребен чиновник. Кой сега е номер 2? Кажи ми. Сони Бонанза ОД, навсякъде по света от мен пазарувай по-добре. Сони Бонанза едър търговец, а ти си дребен чиновник. Кой сега е номер 2? Аз съм номер 1. Сони Бонанза.